Здравейте отново и добре дошли в GTA епизод от Liberty City. Така, продължаваме отново този път. Имам така по-добро обяснение защо нямаше клипове. Компютърът ми се развали тъкмо на празниците и трябваше да го дам на ремонт. Дарого и чак тези дни ми го върнаха. Така че, продължаваме с GTA-то. Мисля, че сме съвсем в края. Мисля, че остават още някои мисии. Сега имаме Роко и Юсиф. Обаче ще има какво? Юсиф Супер ДД. Това не знам какво е. О, това е някаква колата, а? Що е кома кефи? Ще разбия много бързо. Кажи ми, че е тя. Ха! Златният дроп даймонд. О, той е диамантен? Вау. Суит. Добре. Аз ще им на Роко. Не се обариха мяле път. Сега ще им там, да видим какво искат. Тази кола след тази ми се плачи, няма да ви, 100%. Ето пак някой се обажда. О, българин. Българин. Ну! Оп, полицай. Чичко, полицай. НАУ! Ха, как му затворих. Мазно. Са, бро. Не, там можех да се възстанови хилта. Това какво е? Това какво е тука? Като към бича. Ще се правим на Том Брайдър. Чай се приготви някой оръжа аз. Така. Party is over. Over. В Кенефи пак ли? Като чат 3? Ми си в туалетната. Добре. Fuck you. What you doing here, cruising? Very funny. You know, Mr. Ancelotti still blaming all that diamond shit for Gracie's kidnap? Well, you did bring the heat down on the club, so I can understand why they blame you. Yeah, and those chinks, they're still fucking pissed at that dispute of ours. Again, fair enough. Whatever, it don't matter, right? What matters is the Russian has come to Mr. Ancelotti and said he wants the head of anyone involved with the diamonds. Now, on top of all that Gracie and chink shit, the old man is pissed. He wants blood. I think we can cut a deal. We give him one body, all right? So basically, it's you or Tony. One Fuck. Of you has to die. Me and Vince would prefer to work with you and the clubs over the faggot, so you're lucky. You kill Tony. You get to keep the clubs. You and us together, partners. Either that, or the Russian is gonna send some serious people round to whack you and the fag with Ancelotti's sanction. Yeah, you'll both get whacked. Way out of your league, kid. And you? You're a fucking loser hanging out with children living a fantasy life. I ain't killing Tony. But I may be about to kill you two fucks, though. Alright, you and your family and those spick drug dealers you hang out with, you're all dead. It's your choice. It ain't our fault. Fuck you. Think about it. I'll be in touch. You fucking spick. Много интересно как Луис ги заплаща да ги уби двамата сега. Те въобще не свикат. А, така ли? Добре, сега ще убим двама ви. Така, очевидно мазонет 9. Майонеза 9. Руска салата ли ще правим с тази майонеза 9? Така, аз съм пълна хилт. Натиснах само мишката един път, не мислих, че... Ще такова, не съм играл отдавна, значи, сега. Ко? Ко? Само, видяхте ли колата... 3 звезди вече, мали. Колата ми вече изчезна, което е лошо. И аз излизам точно сега отвънка. Сам видим какво ще стане. Шит. Луис, бягай. Бягай, Луис, има и хеликоптер! Шит. Каква е тази стара тайка? Бързо, бързо, бързо. Оу, шит. Форчкоптер е точно над мен. Изчезвам аз. Уоу! Разбим прозорца. И гума... А не, гумата не. Шит. Това ще мога да ми избягам случайно.
А, може да мога. А, не, там ня... А, това е другия мост, окей. А, не, пред мен има. Бре, убих един полицай. Пък първото беше, защото убих човек. Вече ме гонят 3 звезди. Това е бахти нереалната игра. В истинския живот, ако убиш някой, те няма стане. Какво време? Са само да не се спални никой отпре, ще успея. Come on, come on. Даже и фърчкоптерите не са толкова бързи. Воу, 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 воу. Добре, там имаш и в една соличка някой. Смятам, че сега ще им се изплезна. Между Едгро. Където сме майонез, охо, тя е доста далеч. Майонезата. Също има бързо. С кой е бърза? С кой е бърза? Където се седка, където се също има. Аз съм Соник. Значи, наистина, съжалявам за това. Дали да кажа нещо между, докато имам да мислите. Съжалявам за дето, не съм качвал толкова много клипове. Знам, че Рос качва около 16 клипа по цял ден. И също така качва един нощно, ако чуеш това, моля те. Да, бъзгам се. Да, той качва доста в FIFA, пък аз не чак толкова, защото имах, нали, проблеми. Обаче сега вече обещавам ли се, че почти всеки ден ще има клип. Също така ще има и нова поредица след това. Така че, да, тъкмо на време се изказах и дълхам така. Ще им паркираш ли колата? Ето че ключовете. Дум хеджот, базикам се. Трябва намерят Тонито. Намерил съм нещо. Ще има неприятности. А, ето ги. Talk to them. Tell them we can figure it out. It ain't that simple, Tom. Sure it is. We got money coming. We can expand, refurb, rebrand. I'm an earner. I'm a survivor. I've been in this game since 1987. Ouch. The terrible irony. You better tell him. Tony, man. What? Things are kind of fucked, man. These guys, man. These fucking guys. You never should have brought them in, man. Now somebody's got it. You know. The mix is with us now. You gotta be fucking kidding me. Times change, Tony. Your brand of charming homosexuality, it's kind of run out of steam. Someone has to pay for what's gone down. Do it. Do it. I'm sorry. I'm sorry, man. After all we've been through, Lou. I'm sorry, T. You was family, man. But it's either you or all of us. The Russians are coming, man. We don't got time for this gay shit. Fucking pop them already. И... Съжалявам. You fucking moron! Hey, second thoughts, man. You fucking killed yourself just then. The Russians... Fucking everyone, they're coming after you. The old man, you're fucking dead. The both of you, they're coming any second and they're expecting corpses. We better not disappoint then. Ah, keep your head, Lou. He's a main guy. Fuck him. Right, fuck him. Добре. Не. You're a dead man, Taco. Get out of my club, you fucking... Добре. Чао. Що не го би и другия? Що е тос? You sure that was smart? You sure not shoot me was smart? I don't think so. Alright. Can operate, we're gonna need some goodwill here. What now? I don't know. Didn't he say the Russians are coming? Doesn't stop, does it? Shit. Oh, ha, ha, oh, yeah, baby. Знаешь, кого я? What the fuck? Как сл... О, не вей, не вей! Fuck! Не исках да слезам долу, исках да метна C4. No! That him though. No!
Дамет! Как ще оцеляха? Не исках да слизам долу. Шет. Значи доста ги изкъртих. Мисля, че живея толкова бързо. Чакам. Така. Стежката. Не, на Snack Space. А, добре, че не скочи. Елате всички, елате на купона. Fucking bitches. Виж, че всички хора, ни, които дойдоха в клуба ти, Тони, че ти направят доста бизнес, това, пари. Имам 7 патрона. И трябва да се изнасям вече. Искам да се махна от този ковър, да. А така. Сега ще го поемиш. Аре. Кой е следващия? Кой е следващия? Дръжи ви път... What? Бич. Къде е това? Ето го. Има още 3-4. Не искам да умирам пак. Ко прежа? Бастун така. Ноу! Няма да се връщам. Искам да ги убия първо. Мре. Ноу! Дамет! Малко останаха обаче. Ще успеем. Един остана. И никой не остана. Yes! What? Камерата. Oh shit. Ще трябва да се ходим, Майя. О, сега ще ги изключваме. Това с помпа е експлодиращата. Я мре. А как ще умра, не е истина? Или пък не? Или пък не? О! Още ли идва, де фак? О, ти беше як! О, фак, кола те пребана! Е, умирам! Шет! Шет! Аре, ева тук е. Айде за мен се махнем. О, колата! Кото с пото живе. You want to fucking kill me. Tony, man, what the fuck? We got through it. We beat them. Who'd we beat? A couple of goons? The guys who wanted us dead are still out there. I'm done. I'm packing up and I'm leaving town. I'm heading to a spa town in the desert. Been nice knowing you. Don't be stupid. Okay. Please, don't be stupid. I'll just come find you. Shit. Добре. Даже полицията не нагониш се. Това е добре. Казвам тая кола. Коя мисия има мисия? Някой 100% ще се обади сега, обаче тъто къде е? Къде си? Ето. Ние да изчезваме, не? Сега имам колко мисля остава още. Той сега не знам, но става доста, но може би. Смятам, че сме към края обаче. Не съм сигурен. Трябва да убим някой накрая, мисля, че той е българин, май трябва да го убим или пък някой друг. Не знам. Още им притомни той винко прави. Наистина се взима, събира багажа и изчезва. Да, дрифт. Дайте дрифт. Че смятайте с кого още не съм ударил. Оп, фак. Това го направих нарочно. Наистина. Истината вика. Departure time. Adventure time. Пистолет ли? А, пистолет има наистина. Hey. Fuck off, Luis. Ay, Dios mio, haven't we been through this already? Been through the fact that you wanted to kill me?
been through the fact that you fought for alone that desire? This is over. It's over. I just want to go someplace far away from here and quietly wait to die. I lived it. I lived it hard, and now I'm ready to end it. Oh, shut up, you hysterical fucking queen. Get a grip, bro. Oh, yes. Silly me. Silly fucking me. The Russian mob want me dead. My best friend just contemplated murdering me. The mob are on my case. I'm massively in debt. And I just lost $2 million worth of diamonds. Any other man would just dust himself off and carry on. Look, okay, I'm sorry I thought about killing you. I really am. But if you keep up with the bullshit, I might have to kill you for real. Fuck off, Luis! No, you fuck off, Tony. I didn't kill you. I wanted to. Why? Because you've become a useless junkie fuck. That's why. But I didn't. And now, it's you and me against the world, okay? And if your brains ain't working right, then I'll make the decision for us, okay? It's Bulgari or us. Or you can shoot us both and make his life easy for him. Look, you're kind of clever. I only hired you because I thought you were dumb. Yeah, thank you very much. You're welcome very much. Are you coming now? Yes, I'm coming now. Well, let's go, come on. Cool. Is that he's taking on a big heroin shipment at Funland on Firefly Island. Но кият ми, че назад има... Гли как ма кара да... Как ма кара да таком играта да обръщам 20 места. So, say we find him, what are we gonna do then? We're gonna take out their income stream, and then we're gonna take them out. End this bullshit. Okay, I'm armed, I'm dangerous, let's fucking do this! Let's fucking do this! Give me a break. What? We're in this together! Tony, bro, I love you. But I shall handle this alone. I don't want you getting yourself killed. Then you're gonna have to punch me out again, Lou. Don't make me, man. You know you're just gonna slow me down, bro. And kill us both. I want at least one of us to survive. Lou? T, don't go home. Don't go to the clubs. Don't go nowhere anyone might conceivably think to look for you. There aren't many places like that left in the city, I'm afraid. Come on. Where you think you can hide that no one would expect? I have no fucking clue. I ran away from there when I was a kid, and I swore blind I'd never go back, apart from to catch a plane. Okay. Help a book, put up like that Monogram Monument thing in Meadows Park. Hang out for a few hours. If I survive this shit, I'll find you. If I don't show, then I'm gone. Move to Brazil. Move somewhere. Brazil. This is Brazil. I thought I was the annoying drama queen in this pairing. I'm serious, T. This is my last testament. Yo, send some money to my mom sometimes. Tell her I love her. Okay, Lou, shit. You'll be fine. Shit. No shit. Crazy town is crazy enough to take you down. Кто е лак? Кто е лак? Кто е лак? Да, ще му обосниш ли? Тос може да кара. What the fuck? Мале, аз нямам никакви оръжия, освен той, което не много. Junk trade in Liberty. Anyone need package, they must deal with us. Destroy the heroin. Chase. Well, pew. Well, pew. Ха-ха. Как да го уничтожа? Може да се го взема и го продам после. Кой ти оръжа? О, тежка. Sweet. Ще имам повече патрони тука. Доста повече. О-о! Добре, значи тука е хероина. Тия, двамата е ли? Знаеш какво ще направим, така ще направим. Давай. Почва гърми. А така, това беше. Това беше едната.
пешка. О, шит, о, шит. Чо? О, ти се включи. Найс. What the shit is this? Губиш таквата спадка. Мале, те скъде са крът на всяка има изневат. Там нищо може да гръмни май до краката, че и със това. Или пък не. Шит. Няма с какво да ги взривя, обаче сега ще трябва. Ста, ще е много бързо. Как я смачка. Гръмни. А така. Ще ги изключа. Сега да не ми взимат. Да не мога бе да е. Но се струва, че трябва втория тази мисия. Ооо, да. Може би. Сега ако няма някакъв хелт случайно. Ти, ти ма кефи. Случайно някъде няма хилт. Някой сър. А, там е хилт. Suck this, bitch. Ти нямаш хилт, аз имам хилт. Ти нямаш хилт. Какво ще направим, вземем пушката. О, имам чита патронов, нямаш. Точно е, за да почти я взрывим. Още малко. О, не, мъка лашна, може го взема. What the fuck? Коста? Ти да не беше, он е българин. Угарин. Упс. Къде си? Аз го убих, добре. Така, какво да направим, да изчезваме ли? Destroy the remaining hero in the shipment, окей. Окей. Уоу! Какво беше това? Също умра. Какво беше това, аз даже... Как влязах, как влязах, направо. Мале. А сега. Надявам се да има някакъв хилт, ще бягам да го взема. Ти кой е? Ти не е ли хилт? Не, ти са примай. Демет. Тук не е ли хилт някъде, бе? Мале, тези как не му оцелиха, нямам пръста. Виждам, че голямата глава. Оп, някой. Стреляш ли? Така някакъв хилът да се вижда. Шит, не виждам нищо. Тук, не, тук няма нищо. Ча минимум от страх. Фак, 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 фак. А, не го видя, бе. Кога мина, бе, човек, кога мина. Ах. Шит. Това някъде ще напусне, ако не... Близо може да продължа, ако не ще трябва да кътна пак. Доста пари загубихме, обаче, от... Мале, преди малко минах поне 4 пъти. Или пак от начало. Чудесно. Че си там, където бях, току-що. Така. Успяхме да стигнем тук. Костатка. What the f... Окей. Др... Ш... Мистер Рей. Yeah, that ain't happening, Timmy.
Що не го убий просто те? Да, много лесно мога го убия на... Що? Какво направи като си тука? Нищо. Освен че тоз ма из... Добре. Get on the bike. Сега трябва да чира... Значи тоз беше Рей, май? Защото аз не чета много. Тако пише в игрите. Понякога. Сега трябва да ти на летището ли? Кажи Юсеф, май хомо. Хоми. Manages to leave the country, it's over for me and Tom. I gotta get down the Dursk Expressway without any number of Russian assassins taking me down. Or we're done. Why am I even saying this? Wish me luck, bro. И нищо не каза. Кака пожелай ми късмет, даже не ми каза късмет. Копали тако. Така, а даже това е последната мисия, което, да знаете. Докато... Умирах постоянно по 2, 3, 4, 5, 6 пъти в играта. Видях в интернет кой беше последната, тази беше последната. Departure Time, да? Да. Holy shit! Ай, секир. Thank you, my brother! Oh shit, че не беше. Убей го, издрави го това! А така. Thank you. Бяга тук, бяга. Чай не съм прекалено близо до него, защото Юсеф е сакът го взрави. Няма да е много добре. Те я? А, ти те са такива. Fuck. Fuck. А, не са били те. Обаче, те тук... А, не, това е бил Юсеф, аз мисля, че ще маркира колите на това, бе, ама мога. На... Те са лошите. Руснаците. Значи прекалено сме близо, сега ще трябва май да... Кой издравяваш там? Айде така просто издравя... Удак. Сам мисля, че трябва да взравим на този българи на... Хеликоптера. Това ли, самолета или танк, каквото излита. Не знам какво беше. О, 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 шит. Как е? Просто минавам. Chase after the blue gaha walaka laka. Оу ш... Ей, ш... Ща се образпи, бе. Ти не е ли Юсеф сега? Не, това е полицията. Шит. Сплър! Сплър! Сплър ти към. Шукът ти към, сплър. Get close. Да, той е, просто е така да се отваря вратите, за да се кача аз. Come on, come on, come on! Още малко, още малко. Айде, Луис, ти си. А, не, отвори да ма стреля. Ноп. Айсектир. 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 Ооо, шет, излетя и сега ще трябва да го приземявам с ли? Къде с бясчки на борда. Пръш! Бро, аз си... Не, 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 че... Кво стана тук, що? Сега бих почти цял пълнител. А... Съп... Шит... Ау, ау, бягай! И сега скочи. Скачай, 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 скачай. YOLO! Оу, шит. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. А, много... Много това е, много от... Високо спусна парашут. Шикер. О, как са бъгла. Ио. Обаче яко, леко, леко изглежда. Вие можете ли да кажете, че сте скачали през самолет и сте виждали целия град? Не? Аз това смислих. А така.
Искам да снафа. Ама... няма. Мисля, че това че е в парка сега, да се срещнем с Тони. Защото нали кажа да... да отим в парка след като всичко са... оправи. Firefly Island, ха. Никой няма го свати. Ако сте гледали сериала... не, няма че. Моя глупост. Да. Така, надявам се да съм близо... или пък не. Явим където и... Топ. Че аз къде съм всъщност? Тук. Разбрах. Не, сме близо въобще. Ще откъде някаква кола. Ето къде. Ще е хубаво, ако имаш един влак да се приземе на него и да го... и да карам докато... А така, така. Госпожо, о, фак, това е полиция. Към една хубава... не, това не е хубава кола. Не знае, че е толкова надалеч. О, бейби, what the hell. Какво за последно? Какво направи тук ще? Пич, знаеш ли какво направи тук ще? Не? Чай, че те склад за тебе по-як пък. Стай. Така са. Хем да караме те всяката кола. Каска. Тампа. Вече на Dodge Charger, т.е. на... да, ама обаче не. Така да, викам да карам за последен път, защото си пак свършва епизода. О! Не, полицията молят. Не ми се бяга сега полицията му накрая. И доста далеч обаче сега. Не чак толкова. Чай, той горе ли, долу ли? Не знам. Значи горе. Его парка. Фамосен чип парк. Ето го парка е. Сега от къде вляда? Fuck this. Скачам. Ти кръв ли на колата? What the fuck? Еди тук. Еди. Айде. Можеш и удолу на мен. Можеш. Ах. Но ма кеф това край. Човекът се извини. Гледай какво намери човека обаче сега, гледай какво намери. Гледай какво намери човека. Ай сектар. Баска сметият. Yeah, I know, it's a real problem with me, you know? I wish I was more like you. Subtle, shy, retiring. Boy. I used to play around here when I was a kid. Dreaming of the world, wondering what it was like at that place over there, or that little island over there. You ever go that thing? Nah, went to Algonquin instead. Waiting for the world to come to me. You did it, man. Да що се знае, че ги изгубил? You saved my life. You saved the business. You fucking did it. Hey, man, I did what I could, bro. I'm proud of you, man. Thank you. But I don't want you to get a big head. I don't want you to go change. Become a megastar. Go to Vinewood. Write a blog. Oh. You're a flip-popping old queen, man. I'm a murdering maniac. But we survived, bro. We survived. We did more than survive, amigo. We prospered. We took on his town and we won. We took on his place and we gave it the fucking finger.
Fuck you all. I don't care what people say. Tony Prince and Luis Lopez could not be stopped. Huh? Oh, jeez. Who's this? What's up, my nigga? Oh! Hey, man. You fucking... I'm a kifta, Yusuf. Serious gangsta shit. Shoot, shoot, shoot him up. I said shoot, shoot, shoot him up. Yo, T, T, give me a hug. Give me a hug. Not too much, though. I don't want to give my father the wrong impression. Ah, Luis, I love you, man. I love you. I love you, too. I love everyone. Come on, let's get out of here. Oh, by the way, I think my father may be into franchising clubs. I know, franchise is not the way to go. The club is all about the people. Fuck the people. Whoa. Fuck them all. Whip out your dick and piss all over them. You're going to go a long way in hospitality, my friend. Ah, complete. Rockstar North, okay. Okay. Може скипнем, може скипнем. О, 10 000. 30 г. ТБО майстро. Окей. А. Така. Така, ха-ха-ха. Ся. Свикам като за начало, а като за... Окей, това стана. Исках друго направя. Ама добре. В крайна сметка, пак ти ще я взе накрая. Окей, благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в следващата поредица. Тези дни. Утре. Не знам. Чао.